Днес ще ви покажа как да спрете Live 360 да проследява местоположението ви, без никой да разбере. Както знаем, Live 360 е платформа, която позволява на всеки член в кръга да следи своите семейство или приятели по всяко време. Въпреки това, усещането, че някой ви наблюдава, не е приятно. За да спрете да бъдете проследявани от семейството и приятелите си в Live 360, обичайният метод е да изключите GPS сигнала на телефона си, но веднага след като направите това, останалите членове на групата ще получат известие, че сте излезли от мрежата. Има ли начин да спрете Live 360 да ви следи, без никой да забележи? Най-добрият начин е да използвате фалшиво местоположение чрез софтуер за подмяна на локация, за да изглежда всичко напълно нормално. Първо, нека проверим къде се намирам в момента. Както виждате, сега съм във Вашингтон. За да скриете истинското си местоположение в Live 360, първо трябва да изтеглите и инсталирате iMyPhone на вашия компютър. След това го отворете и кликнете върху Get Started. Свържете вашия iPhone с компютъра, натиснете Trust на телефона и въведете паролата, за да установите връзката. Готово, свързано е. В горния десен ъгъл ще видите 3 режима. Ако искате да промените местоположението си и да накарате членовете на вашия кръг да повярват, че сте на друго място, трябва да изберете третата икона – Telepowered Mode. Кликнете върху картата, за да изберете нова локация, или просто въведете адрес или координати според вашите нужди. След като изберете местоположение, ще се появи странична лента с информация за него. Кликнете върху бутона Move и това е всичко. Местоположението ви в Live 360 веднага ще се промени на избраното, а никой няма да получи известие за тази промяна. Честито! Успешно скрихте истинското си местоположение в Live 360. Това беше всичко за днес. Ако видеото ви е било полезно, ударете един лайк и не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Оставете коментар под видеото. Ще се видим в следващото видео. Чао!